за да сте успешни в света, две основни качества са да сте в състояние да използвате силата на ума и тялото си. Ако искате да овладеете ума, едно от най-важните качества е да умеете да бъдете уравновесени. Равновесието ви дава достъп до различни измерения на ума ви. Ако нямате уравновесеност при изкривено усещане за ума, способността ви да го използвате е значително намалена. Друго измерение е на нивото на енергията ви. Както физиологично, така и вътрешно, трябва да сте жизнерадостни. Само когато енергията във вас е преливаща от жизнерадостност, вие имате способността да преодолявате различни препятствия, с които може да се сблъскате в ежедневната си дейност, по пътя към успеха. Ако тези две измерения се въведат в ума и тялото ви, да сте уравновесени и преливащи от жизнерадостност, успехът ще дойде при вас много по-лесно. Но отвъд това, за да бъде успешен, човек се нуждае от проницателност, вдъхновение и интегритет. Проницателност означава, че обръщате внимание на живота около вас по такъв начин, че сте в състояние да видите нещо, което повечето хора не могат да видят. Друго измерение е да сте постоянно вдъхновени. Така че причината, поради която правите това, което правите, е много важна. Да се вглеждате в по-голямото измерение или в приноса, който допринасяте чрез своите прости действия, каквото и да правите в живота си. Всяко действие, което всяко човешко същество извършва в живота си, е принос към някакво измерение на този свят. Каквото и да правите, то е от полза за някого. Така че осъзнаването на приноса, който носите, ще ви вдъхновява постоянно. И интегритетът е много важен, защото когато искате да функционирате в този свят, от това колко доверие сте изградили, у всички хора, с които работите ежедневно, ще определи колко лесни или колко трудни ще бъдат ежедневните ви усилия. Ако има атмосфера на доверие, способността ви да работите ще бъде много подобрена, просто защото всички ще ви проправят път, вместо да ви създават пречки.